Тя е синя, като нежен планински синчец. Тя свети по-ярко от която и да е друга звезда. Тя е нашето бижу, Мария Силвестър! Като нея бях ли? Като нея, о не, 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 като Мария бях ли? Като Мария, като Мария, като нея. Здравейте, здравейте, много ми е приятно. Аз съм вашата Мария Силвестър, ваша, ма нали не е чак толкова много. Нали така ясен е? Съгласен ли си с мен? Много ви благодаря за прекрасното изпълнение. И това с Майкъл Джексън в началото наистина беше уникално. Благодаря ви. Хареса ли ти? Днес, да, много ми хареса. Да ти свири още три парчета на Майкъл Джексън. Да, може ли после? Само да си обясня леопардовия валсизъм, в който съм облечена днес. Аз съм изключително тържествено настроена, защото е неделя, защото вече категорично има слънце и напълно вече съм сигурна, че то лятото абсолютно идва. Аз вече го усещам. Това ме прави много щастлива. И ако на Иво Инджев са му цъфнали вишните, нещо, за което аз говорих преди около две седмици, и то е така при него, между другото, то на мен направо лятото вече абсолютно ми диша във врата. Ето тук във врата. Много ми е приятно, изключително съм щастлива и радостна да се видим в този прекрасен ден днес. Това, с което ще ви занимая и което ще се случи след малко, ще бъде един много красиво, едно много красиво, сензитивно усещане за вашия слух. Специален поздрав също така. Ще видите едно изпълнение на проектът Еструна. Малко след това ще си говорим за самия проект и ще видите след което, разбира се, едно видео. Знаете, че аз обичам да бродя из България и да откривам интересни хора. Този човек, който открих, е единствения, който аз съм виждала да е построил църква на покрива на къщата си. То е нещо уникално. Затова Петър Баков, най-близкият човек до Ванга, ще ни разкаже малко по-късно във видеото, което съм снимала. Сега имам удоволствието да ви представя хор Нови български градове. Интересно заглавие, но гласове все пак. Част от проекта Еструна. Забавлявайте се с него. Снощи са мина Кузумеленке, снощи са ще порти Кузумеленке, предва ще порти. Там си загуби Кузумеленке медни кавали. Не ги ли найде Кузумеленке, не ги ли найде. Не ги намери тури в шарени раки при моите дари. Кога ги видиш, Кузумеленке, кога ги видиш? За мен си спомняй, Кузумеленке, за мен си спомняй. Мене ли любиш, любе, мене ли любиш, мене ли любиш, любе или Гергина, мене ли любиш, любе или Гергина. Ни тебе любя, любе, ни то Гергина, ни то та любя, любе, ни то та зная, ни то та любя, любе, ни то та зная. Най си залюбих, любе, най си залюбих, едно тези, че любе брекало перче, едно тези, че любе брекало перче. Челеко ходи, любе, на пето носи, сини дими, любе и червен пояс, сини дими, любе и червен пояс. И на пояса, любе, Атанесин синджир, и на синджира, любе, сребърен дивит, и на синджира, любе, сребърен дивит. Браво, страхотно. Много ви благодаря. Това е хор Нови български гласове. Сега искам да поканя при мен доцент Георги Петков. Заповядайте, диригент на този прекрасен хор. При мен междувременно са и, извинявайте, само да ви объркам имената, Явор Ганчев и Маргарита Борисова, организатори на проекта Еструна. Здравейте, много ми е приятно, здравейте, че сте днес тук. Това, което чухме, беше уникално. Събужда в мен една носталгия по българското творчество и се радвам, че възраждате по един много прекрасен и приятен начин тази музика. Само, че тук имаме нещо малко по-различно този път. Това не е просто българска фолклорна музика. Имаме и едно международно участие. Кой от вас двамата ще ми разкаже малко повече подробности за проекта Еструна и за хората, които участват в него. Много симпатичен хор. Всички се усмихват. Може би можем да започнем с поетичното обяснение на
Еструна. Еструна е пълноводната река, в която са се влели две традиции. Еструна е вокална въздишка. Еструна е среща на кръстопътя на изкуството. Еструна. Еструна. Това, което е необходимо да кажем още в самото начало, за да не го забравя, е, че всъщност проекта Еструна има концерт на 12, нали така? На 24 април от 19.30 в зала България. Какво друго ще видят хората, които ще отидат на този концерт? Малко повече за международното участие в него и за изключително интересното съчетание на български фолклор с фламенко. Разкажете малко повече за това. Това е в основата на музикалния проект Еструна. Съчетанието на фламенко песента с българската традиционна песен. Основния глас, лидерът на проекта, е испанския вокалист Аркангел, който българската публика познава от неговия концерт преди година и половина в София. Идеята е да се съчетаят двете песенни традиции, да се намери общата допирна точка между тях и да бъдат представени по един съвременен, акустичен, разчупен начин. И това ще стане с помощта на страхотните музиканти, които участват в проекта. На първо място това е акустичният китарист Антонио Форчоне. Той е италианец, живее в Лондон, също познат на българската публика от многобройните си концерти в София и в страната. Той е автор на инструменталните аранжименти на музикалната програма. Доцент Георги Петков е автор на вокалните аранжименти в музикалната програма. И тук ще имаме още джаз музиканти, Агустин Диасера на перкусиите, и също така следва да посочим и специалното участие на Теодоси Спасов на кавал. Много се радвам за което. Сега ще помоля моите колеги да влезем за малко в това видео, за да се насладим на този музикален проект. Ако има възможност, и веднага след това продължаваме разговора за Еструна.
sola. Това беше част от проекта Естро, на което видяхте. За всички, които са заинтригувани от това уникално изпълнение и от този невероятен микс между фламенко и българска фолклорна музика, може да го направите на 24 април от 19:30 в зала България. Нали така? Не греша. Как се казва точно като произношение? Архангел. Архангел е един прекрасен музикант, който за съжаление днес не успя да дойде. Много се надявах. Аз за това съм си спретнала тържествения леопардов син, също така костюм. Но той има възпрепятства на човека и просто наистина не успя, за което много съжалява. Аз също, защото можехме да се запознаем тук директно в ефир и да запознаем зрителите с този прекрасен изпълнител. Но няма нищо, случват се такива неща. Да му предадете много поздрави, че съм му леко обидена. Ама лекичко, мъничко. Ще се реваншира на концерта. Ще ви на 24-ти. На концерта, да. Надявам се. Едно парче специално за мен да изпълни. Това е в кръга на шегата, разбира се. Аз няма да крия, че съм много развълнувана от това изпълнение и да попитам. Да, искате нещо да кажете? Да, като имате предвид, че това, което току-що видяхме, беше втори ден на репетиции миналата година, след като тези музиканти за първи път бяха влезли в една зала заедно път, да работят. Ден. Да, това е втория ден. Не знам какво като, да кажа. Като смесването, както виждате, се получи добре. На всичкото отгоре, в течение на работата, това, което пее Архангел, са стихове на Федерико Гарсия Лорка, които никога не са пети на песен. Тоест, да, намерихме този текст, адаптирахме го към музиката и всичко се случи на момента по един много красив начин. Което допълнително ме оцелва в сърцето още повече. Да обърнем внимание сега на доцент Петков. Кажете как се случи този невероятен микс, чисто технически да ви го обитам, между фламенко и българска фолклорна музика. Трудно ли е да се съчетаят двете? Защото звучи прекрасно, но какво стои зад това? По принцип не би трябвало да е лесно, но аз имам опит от 98 година с великият Енрике Моренте в Испания. Правил съм няколко аранжименти за негови песни и съм работил заедно с него с български гласове Ангелите. Но сега нещата стоят по друг начин. Ние не правим просто world music, едно смесване. И те казват, нали, за реката с двата потока, които се плюват, българската традиция и фламенко, испанската певческа музикална традиция. Тук има намесени и още много, може да се каже, че ние нарушаваме жанровите рамки на много, даже и епохи в музиката. Смесваме, така че да открием наистина един съвременен прочит с цялото ни уважение и към нашата, и към тяхната традиция. И това е най-вълнуващото в работата с тези колеги, защото те са едни, освен че са световно известни имена, те са и много широко скроени като поглед, като мащабен взор в музиката и светоусещането им е много близко пък до моето и това ме улеснява като аранжор да работя с тях. Отделно, нали, налага се и да синхронизираме вокални партии с... В общи линии на кухнята, ако трябва да я разказваме, си има нейните особености, но когато човек така се опитва да опознае другия, и това е нашата главна цел, да се опознаваме и като култури,
И винаги има по нещо какво да се научава. И сега на репетициите аз все още научавам нови неща. Нещо, че ви говоря, че с фламенко се занимавам от 98 година. Това ще да ви попитам, къде е допирната точка между българския фолклор и фламенкото? Във всички музикални фолклорни традиции по света има един такъв заряд на трупване, едни културни пластове на трупване във времето, които понякога имат допирни точки, но не е лесно да бъдат открити. И за да се съчетават двете, без да се пречат едно на друго, а напротив да се украсяват допълнително, да бъдат интересни и на едната, и на другата публика, наистина трябва да се открият такива пресечни точки, но някога и нещата се получават не точно където са пресечните точки. Има елемент, ние влизаме с нещо друго вътре, което оплътнява фугата на тази липса на пресечност. Добре, зрителите след малко ще видят още едно изпълнение на хор на нови български гласове. Аз да ви попитам вас като организатори, може ли да разбера как така се случи тази среща между Аркангел и другите изпълнители, които са невероятни, разбира се, и от българска страна хорът. Как се срещнаха? Как се случи изобщо проекта Еструна? Проектът Еструна беше замислен през нощта, така, когато вместо с Аркангел да спим след техния концерт, си отворихме бутилка хубаво българско червено вино и се заслушахме в музиката, която доцент Петков беше правил с великия Енрике Моренте преди години. Слушахме и друга музика. Ние показахме записа от нашия концерт на португалския певец Антонио Замбужо, на когото също доцент Петков изкара български гласове Ангелите в цели им блясък и изпълниха заедно няколко песни и разплакаха публиката, включително и организаторите. Всичко ще си кажете накрая. И така лека по лека започнахме да сглобяваме всички парчета от този проект, да ангажираме всички музиканти, които участват в него. Случи се така, че с всички тях ние бяхме работили преди това. И с много малки изключения, всеки един от тях по някакъв начин се е срещал с другите в работата си. Това много улеснява разговора между тях, за да могат сега да дадат най-доброто от себе си. Какво ще видят хората на 24-ти, на концерта всъщност на Еструна? Репертуарът е разнообразен. Той включва авторски композиции на всеки един от участниците, които са аранжирани инструменталните партии от Антонио Форчоне, а вокалните от доцент Петков и Аркангел. Тази песен, която видяха зрителите, се казва Аламбра и е авторска композиция на Антонио Форчоне, посветена е на двореца в Гранада. И поради тази причина се вмъкна и текста на Федерико Гарсия Лорка за Гранада. Има още две фламенко класики, които също са по стихове на великия Лорка. Това е Лаурора де Нуева Йорк и Ла Лиенда дел Тиемпо. Също така има една много интересна песен, която след мъничко хор Нови български гласове ще изпълни. Това е една песен, която се казва на Дел Кангрехо Чико. Тя е на пръв поглед приспивна песен, но всъщност в нея се говори за едно природно бедствие, което се е случило в Андалусия. Предошла е реката Гуадалкивир и е заляла една стара мина. Съответно е повлякла буклука със себе си и е унищожена цяла една екосистема в един резерват, който се намира при устието на реката Гуадалкивир, парка Дуняна. И именно на това бедствие е посветена тази песен. Ами ние сега, само след броени секунди, да, заповядайте, ще я чуем. Аз искам да ви благодаря за това, че организирахте толкова прекрасен проект като Еструна. Доцент Петков отива да при хора си и ще чуем след малко това изпълнение. Искате ли да кажете още нещо малко преди самото изпълнение? Да, разбира се, всичко това, което виждаме събрано на едно място, за да се случи в сряда на сцената на Зала България, на практика една световна премиера с участие на музиканти от 4 европейски страни, е възможно не само благодарение на индивидуалните усилия на участниците, а и благодарение на това, че много други хора се запалиха по тази музика и по този проект. Ние сме длъжни да благодарим на посолство на Испания. От една страна, които също
получават и ние получаваме помощ от една компания, чието име нямаме право да споменем. Тя е много известна барселонска компания. Но им благодарим. За производство на санитарен фаянс. Благодарим също така и на Столична община, която подпомага проекта чрез своята програма Култура, и по този начин пък ние подпомагаме кандидатурата на София за столица на културата през 2019 година. Чудесно, много ви благодаря. Нека сега да чуем това изпълнение. Маестро, вие сте. Уважаеми зрители, здравейте! Вие сте с Неделя по 3. Аз съм Мария Силвестър. Предаването продължава, разбира се. Винаги съм казвала, че най-хубавото на този свят е това, че той е толкова пъстър и толкова цветен. Това, което чухте преди малко, беше проекта Еструна. И аз изключително много се радвам, че имам възможност да чувам и да посрещам такива гости в предаването. Отново за тези, които не са разбрали, 24 април в зала България от 19.30 часа е техния концерт. Ако искате да чуете тези прекрасни изпълнения, направете го. Препоръчвам ви го от все сърце. Друго, което ви препоръчвам, да се забавлявате на живота и да се радвате. И ако искате да си сложите пантерената блузка, го направете с размах, защото животът е кратък и защото той трябва да бъде изживяван максимално добре. Когато се фиксираме върху тези неща, те започват да се случват. На това ме научи Петър Баков, един от най-приближените хора на Ванга. Човекът, който ме впечатли с това, че е построил цяла църква на покрива на къщата си, което е буквално, а не метафора. Вижте сега видеото и след това отново ще се видим тук в студиото на Неделя по 3. Аз съм Мария Силвестър. Харесвам се и се обичам такава, каквато съм. Как успях ли? Просто се поставям на мястото на другия. Когато направиш това, откриваш, че всеки един човек носи много, много ценна информация и е важен за цялото, за цялата картинка. За да сглобим пъзела, сега ще ви запозная с Петър Баков. Един човек, който е построил църква на покрива си. Запознайте се с Петър и вижте как той си живее и за какви неща си мисли ето тук, в тази прекрасна природа в Петрич.
Качих много стъпала, ама наистина много стъпала и ето, че се намирам на покрива, където всъщност се оказа, че е църквата на Петър Баков. Ние сме в Петрич и аз имам удоволствието да ви го представя сега в този момент. Това е човекът, който е много измерен, изобщо не мога да кажа с една дума какво прави и какъв е той. Затова ще дам възможност на Петър Баков от Петрич да се представи сам. Кой си ти? Аз съм Петър Баков. Пиша книги, поезия, рисувам зографии, дърворезбовам тук, както виждаш отзад. Всичко, което ми се е наложило, се го върша сам. Разбира се, сам човек само за оклозето. Помагат ми и други. Да, какво повече да ти кажа? Знаеш, че съм тук поради това, че много се впечатлих, че има църква на покрива на къщата ти. Може да ми разкажеш малко повече за това? Защо? Как се стигна изобщо до идеята до това ти да направиш на покрива на твоята къща църква? Защото, мило дете, от нашата 1500 годишна история, или колко се пишеме там, че сме на света, повечето от половината сме били в робство. И никой не е разрешавал нашите църкви да бъдат повече от човешки бой над земята. Турците са не вкопавали, както вижда, всички стари църкви са вкопани в земята, слизаш по стъпала надолу. Време е да има една църква над всички новостроящи се джамии, защото ние сме източно православни. Аз не съм друг. Същия съм и аз като вас. Затова, който се качи горе, който каже, къде дойдеме, мани го от тебе. Който каже, екстра е, браво, значи има право да се извишава нагоре. Това е като посмъртността. Не умираш, продължаваш да се изкачваш. Така ли е, защото хората не говорят много за това? Еми те не го знаят, че да говорят. Говори то, което знае. Ти знаеш ли? Еми, прераждаме се минимум 160-180 живота, задължително. После вече по собствено желание. И продължава. Радвай се, че се прераждаме да продължиме. Само, че не амнезират. Преди да се пробудиме. Можеш ли да ми кажеш? Еми, защото това е ново начало за усъвършенстване на душата, което е фактически енергията, в която трябва да се превърнеме след колко хиляди години, не мога да ти кажа, но задължително. Затова не наблюдават извънземните, те са между нас. Много от тях опитват се да ни покажат, рисуват ни картинки като симулови сон, но ние се правим на откриватели. Сега откриха божествена частица. Да. Искам да знаеш, че в нашия мозък тук, в нашата черепна кутия живеят свръхразумни микросъщества, които са душата ни, ума и посмъртността. Те са фактически това, което се нарича душа. В нашия череп, тук, в мозъка ни, в гънките. Така че няма абсолютна самота. Винаги сме с някой. Впрочем, Господ е наша измишльотина. Така е. Не, да. Това го казваш в църквата си. Ими в църква да го казвам. Това не значи, че няма някаква сила. Аз виждам интересно. Господ се е казвал синът на Шумер. Тук има шумерски град запазен. Над, така, през Рожен, като миниш за Любовище, има един водопад. Зад него е другото измерение. Ако си посветена, го виждаш. Синът му се е казвал Господ. И като го вида, толкова красив е бил, че всички са викали Господи, Господи, Господи. Mm-hmm. Дъщеря му се казва Кашина. Има село на нейно име. А, да, спомням си. Ти виждаш ли? Ми виждам, някой път ми дозволяват да видя нещо. Mm-hmm. А спомняш ли си момента, в който реши, че трябва да имаш, да построиш тази църква? Ами, тази какъв беше мотива? Кое те накара?
Тук се качим с кера Евангелия, докъде съм стигнал. Клингус, клингус, догоре. И тя от един път ми каза, деке е църквата? Къде ще бъде църквата? Къде беше това? Кера Евангелия, Ванга. А, окей, да. Разбира. Тук съм я зографисал. С нея бяхте тук тогава, така? Да, и къде ще бъде църквата? И аз си казах, що да й кажа, викам я тук. И се събра. Каква е връзката ти с Ванга? Мисля, аз съм поръснал как каква. Най-сакралната връзка. Коя е Ванга? Кажи ми. Ванга е един човек, който свободно минаваше от измерение в измерение. Както ние с тебе сега излизаме тук на покрива, слизаме долу в жилището ми, минаваме от другата страна, така тя минаваше между измеренията. Тук на Земята, освен нас, има поне още 17 цивилизации. Разумни, дедо. Некои много напред. Най-напредналата живее в дъното на океаните. И са като пеперуди, са си дължени вратове, така очи, пак имат наша форма, защото формата на Земята е такава. Две очички, нос, уста и това, но това не е всичко. Какво казваш на хората, които не разбират това, което говориш? На тези, които ти казват, че си луд, че най-вероятно има такива, нали? Еми да. Да, какво им казваш? Много е хубаво да си луд, дедо. Знам, аз това го знам от опит. Много е хубаво, защото ги виждаш какви отрепки са. Нали, аз, например, сега ти виждам твоята аура, ти моята не я виждаш. Не я виждам, да. Ти какво виждаш? Твоята е тъмно-виолетова и е на стара душа. Ето те. Цялото тяло е така опасно. Не е назъбена. Здрава си, права си, ки живееш над 90 години. А, така. Аз това знам. Ти го казва дедо Пешо. Иха. Абе, няма се отървете скоро. Извинявай, само да кажа на зрителите. Питай, дедо, питай от аз. Какво им пречи на хората да ги виждат тези неща? Кое не им позволява? Самовлюбеността. Нито един от тези светове, които не наблюдават, не искат да контактуват за сега с дъха, не за това, че е прахта, а защото за в момента надделява глупостта. И шо, искаш ли да говориш с глупов човек? Не. Еми и те така. Но че ще се развиеме и че ще контактуваме и ще пътуваме извън земята, това искам да го знаят вашите слушатели. Ние сме безсмъртни. Ето ни обратно в студиото на Неделя по 3. След малко ви оставим в компанията на Александър Сано и неговата среща с Кичка Бодурова. Ако Петър Баков е прав от Петрич, то много работа ни чака, но това не трябва да ни плаши, защото, както виждате, някои хора направо преминават от едно измерение в друго. Аз лично съм готова и съм подготвена само за това, но ако ми се наложи, ще отворя едно трето око за посрещна и другите, защото работа трябва да се върши, както стана ясно. Затова ви пожелавам през следващата седмица вибрациите рязко го. И просто се забавлявайте на живота такъв какъвто е, защото той е прекрасен. Сега ви оставям в компанията на Александър Сано, а аз лично ще завибрирам на една друга чистота. Довиждане!